тук едно клипче за групата. Това е тук над Благоевград, близо до паметника, до кръста. Това е някакъв каптаж явно, ама я вижте за какво става тук въпрос. Това е каптаж, не знам дали се чу добре, обаче много вода има тук. И тук някаква рекичка. Но това течение тук е много сериозно. Тук е каптажа. Шахта 17. Това или е минерално, ама не ми изглежда на топла вода. Водушника. Това явно е било някаква къщичка. А може и водосбора да е отдолу. Това е за сега.